19 градуса достигна максималната температура в Шумен днес. Утре ще бъде предимно облачно, през целия ден ще превалява дъжд. Минималната температура ще се понижи и ще е около 9 градуса, а максималната ще остане без промяна. Вятърът ще е слаб от север-северозапад. През почивните дни ще е слънчево, топло и почти тихо. В събота дневните температури ще са между 8 и 25 градуса, а в неделя градусите ще достигнат летни стойности. Очаква се максималната температура да се повиши до 29 градуса. Новата седмица ще започне с много слънце и летни температури.